Значи царе сме по харченето. Просто нямаме равни. Какво си взехме днес? Крем Кларенс за лице. То е по-точно като масло това нещо. И много добре предпазва с 30 фактори. Много хубав коректор за под очите, който е много плътен. Корейска козметика във вид на маски. Тази е френска пейот. Тази също е хубава, хидратираща. И това са пачове за под очите, които също са много хубави. Това, което най-много ми хареса. Това са перлите, които си взех. На Герлен. И горе-долу издържат по 2-3 години. Нещо топченца. Цък. Номер 3. Исках да си взема по-тъмните с по-топли цветове, но лицето в момента, кожата ми е много светла в момента. И не става. Това е страхотно и идеално за път. Надявам се, че няма да се отваря. И най-вече, заради какво си взех аз перлите? Заради ето тази четка. Много е трудно с една ръка да се работи. Ще трябва моя да го накарам да ми настрои статива. Ето така. О, прекрасна е направо. Ето я. Четка Герлен за хайлайтер и за бръш. За руж. Страхотна е. И перлички.